Здравейте на всички Roblox 7, аз съм Дитнасър и това е следващия епизод на по-точно следващия клип на Вио. Задавайте въпроси, получавате отговори и да, нека да започваме. Първият въпрос е от Респект, който е любимия геймер в Roblox 7. Любимият ми геймер е Спарко, EL2, Наутхината и от Теска Клан. Иначе само Спарко, ако е само за един. Ако ти предложа да стеме, ще се съгласиш ли? Ти от Fearful въпрос? Ами, не знам. Следващия въпрос е от Expire, която е любимата марка телефони. Nokia. Следващия въпрос е от Metal 2. Защо е 3 клипа не сте? Защото хейтерите са жалки, винаги жалки ще останат. Алесън Геймър пита на Bandicam на колко FPS си сложил да ти снима колко съм сложил няма значение. Зависи от компа ти дали ще лаги или не. Следващия въпрос е от Gunrace Original. Epic Fail Production или Funny Gamers TV? Epic Fail Production. Следващия въпрос е от Like a Boss, Долна. Мразиш ли да ти на хаос с това би ли ме рекламирал? Мразя, да. Може да ви кажа, че не рекламирам, просто слагам приятелите, които заслужават да ги гледат. Следващия въпрос е от Venom 961. И аз съм така за дървета. Въпросът е, имаш ли си гадже? Не. Следващия въпрос е от Catch Me, която е любимата песен. Любимата ми песен не мога да ти кажа, просто иначе ще кажа Steel Dubstep. И тук Light Devil нещо писа ви така. Това беше от Вил. Надявам се да ви е харесал. Задавайте въпроси, отговори ще получават и чао!